От вчера почнах да лепя тапети, вече ви показах. Интересно ли ви е да видите целият процес? Ето го и видеото, в което обещах да ви разкажа как смених тапетите в тази стая. Започнах с първите две стени. Мой стих в теб открих някога надежда. От доста време се каних да сменя тези оранжеви тапети, които бяха разлепени на някои места. Мисля, че не съм го споменавала често в други гостувания, в други предавания. Освен художественото ми образование в Испания, Италия, Велико Търново, аз съм завършила и интериорен дизайн в школа Аранда Формацион в Мадрид. Всичко, което е свързано с цветове, текстури, картини, смяна на интериорни пространства, декорация ми представлява голям интерес. Тази малка стая завърших за около 2-3 дни. Разбира се, имах помощта на баща ми на моменти с контактите, които трябваше да се сменят и да се преместят мебелите, разбира се. Започнах с първите две стени, след като махнах стария тапет с голям кеф. Намазах стената с лепило за тапети, за да стане по-здраво залепенето. Напишете ми в коментар, вие лепяли ли сте някога тапети и дали не сгреших като намазах първо стената? Ето ги тапетите. Баща ми осигури тази четка за нанасене на лепилото. Разредих лепилото с вода. Пише да се бърка постоянно. Изчаква се и след 3 минути е готово за нанасене. Когато залепям тапета, избутвам от средата към краищата, за да не остава въздух. Много е лесно и забавно, но ми стана и женичка. Стоят странно и много мокри първоначално, но като изсъхнаха, ще ви покажа цялата стая после. На следващия ден преместихме и леглото и се заех с чистенето на тази стена. Това стана изключително лесно и бързо, като намокрих останалия тапет с вода и след това го отстраних с шпатулата. Оставете вашето мнение в коментар, ще ми е интересно да го прочета и се абонирайте за канала ми, ако искате да правя още по-интересни видеа. И преминаваме към залепването. Когато изчакаме да изсъхне, ще видим крайният резултат.
Тук ми беше най-досадната част – въгъла. Сигурно 5 пъти разлепех и залепях тапета наново. Моментът на истината. Както вече ви казах, когато изсъхнат, ще изглеждат супер. Ето и крайният резултат. Закачих и акварелът ми от регионалната изложба на името на Ненко Токмакчиев в галерия Петко Задгорски, Бургас. Даже си имам и каталог с всички участвали творби, включително и моята. Единственото, което не ми харесва, че този кабел все още не съм го закачила, но днес мисля да отида да взема едни като скобички, които баща ми естествено демонтира. Мисля, че се получи супер за 3 дни работа. Вие как мислите? Оставете вашето мнение в коментар, ще ми е интересно да го прочета и се абонирайте за канала ми, ако искате да правя още по-интересни видеа. Разбира се, може да напишете предпочитания за следващата тема. Започнала съм още 2-3 нови картини, така че мисля, че ще ви е интересно да видите целият процес. Довиждане и до следващото видео!